Може ли да поговорим преди да пуснеш плочката? А? Нали имаш 2 минути? Трябва да поговорим. Сега ли? Да, ако това не те притеснява. Не, разбира се, и ако ще свършим бързо, какво има? Ах, сложно е. Извинявайте, какво репетирате в момента? Само час спокойствие, молим. Ами, аз само бързи въпроси два имам към вас. Например, кога е премиерата? Охо, чак на 11 октомври. Има време. На 14. Не, на 11? Кога?